Празникът е посветен на Деня на храбростта и българската армия и на празника на град Русе, 6 май. В рамките на спортното събитие участниците се състезаваха в няколко дисциплини – футбол, лека атлетика, щафетни игри, народна топка и теглене на въже. Спортен празник заедно се провежда за 9-та година. Тук са деца от детски градини, от училища, от дневни центрове. Около 180 деца от училища и детски градини от цялата област премериха сили в различните спортни игри. Инициативата има за цел да научи децата да общуват помежду си. Заедно, защото това е празник за деца с проблеми и деца без такива. Навсякъде, което правиме като общи изяви, такива масове, ние се стремим винаги отборите да са смесени. Защото в училище е едно, когато учиме заедно, но когато спортуваме е съвсем друго. Тази година спортната надпревара премина под знака на 10 годишнината от създаването на ресурсния център.